Втора част. Вълшебната страна на чудните сънища. Във втората земя, това била земята на сърцето. Трябвало да се премине през огнени обръчи. И тези огнени обръчи, щом ги погледнеш, те сякаш стояли, но всъщност те се въртяли. Всеки път, когато отидеш до тях, искаш да минеш през тях, ти спирали и чакали да преминеш. Ако имаш добро сърце, те просто се спирали и те изчакали. Но ако имаш лошо сърце, те се завъртали и те изгаряли и те белязвали, за да се знае за това. В третата земя има една огромна планина. На върха на тази планина имал един вулкан, който сякаш бил заспал. Но когато усетил, че има някой там, той изригвал със страшна сила. И за да се спасиш, трябвало да достигнеш до един вълшебен извор. И щом пиеш от него, придобиваш супер сили и започваш много бързо, за да не ти изгори чорапите. В третата част ще видим какво става.